И така, твой ден, уважаеми зрители, продължава. Спорове за размера на минималната работна заплата. Общо взето нищо ново. Сблъсък между работодатели и синдикати за формулата на най-ниските възнаграждения у нас. Този сблъсък го наблюдаваме периодично, бих казала аз, но затова пък поканихме сега хора, които ще ни дадат малко повече яснота. Доцент Щерино Жаров, икономически съветник в БСК, и Атанас Кацарчев от КТ Подкрепа, главен икономист на КТ Подкрепа. Здравейте, господа, и добре дошли. Радвам се да ви видя. Здравейте. Здравейте. Господин Кацарчев, както се усмихвате така към мен, да ви попитам аз, защо сега идва този спор? Помолих ви да изчистим картината преди да започнем ефира. Защо сега? Периодично се сблъсквате, но сега отново е на дневен ред този въпрос. Отговор е прост. Няколко месеца бездействие по отношение на транспониране на директивата за адекватните минимални работни заплати. И понеже времето изтича на 15 ноември, трябва да се забързаме. Непременно ли сме задължени да транспонираме в националното си законодателство текстовете, които Европа е вписала в тази директива? Тоест формулата. Сега директивите знаем, че не се прилагат директно. Регламентите се прилагат. Именно заради това се задава въпроса. Даден срок да сложиме тези елементи от директивата в местното законодателство, за да постигнем все пак някакъв баланс. А можем ли да не го направим? Винаги можем, но няма да е добре. Това е мнението на синдикатите. Да. Доцент Ножаров, мисля, че напипах вече къде точно е проблем. Да, тук има обаче известно различие в мненията. Не може да не го направим, тъй като ако не го направим, тогава всеки може да се позове на прякото действие на директивата, т.е. ако не се транспонира в срок. А на следващото място ние не сме задължени да транспонираме директивата с едно към едно текст, но трябва да нотифицираме транспонирането, това е член 17 от директивата, т.е. че по някакъв начин въвеждаме нейните изисквания. И това трябва задължително да стане. Ли? То е задължително, иначе ще изпаднем в наказателна процедура, т.е. така наречената инфриджмент процедура. Каква е позицията на бизнеса? Обаче простичко ми го обяснете. Съвсем простичко. До 2022 година минималната работна заплата растеше с темпове между 6 и 9%. Така. След 2022 година, когато се въведе този 244 от Кодекса на труда текст, новия текст 50% от средната, тя расте между 20-17% годишно. И защо отговаряме на въпроса, защо сега отново се повдига темата? Защото съвсем скоро още един голям инвеститор обяви, че се тръгва от България. Регион на Северна България, 5000 безработни. Чакай сега, говорите за Мездра и за завода за кабели или не? Да, Плевен и Мездра. Да. Това са двата завода. Около 5000 безработни, по моя информация, ще останат там. Основното е, че тъй като това са нисквалифицирани дейности, там инвеститорите са заложили темп на растеж на заплатата, да кажем, между 6 и 9%, както е растяла, изведнъж тя почва да расте с 15-20%. Разбира се, при силната конкуренция в тази област, особено от държави от тази и други, като цена на човешкия труд, никой инвеститор не може да издържи на такива резки скокове. Опитвам се да разбера дали сте за тази директива в смисъла на формулата, която е залегнала там и ние трябва да я транспонираме в нашето законодателство, или против? И не мога да се ориентирам. Всъщност, къде е сблъсъка ви с синдикатите, които искат, разбира се, по-високо минимална работна заплата? Синдикатите искат да остане, и предполагам колегата ще го каже, сегашният текст на член 244, докато директивата изисква да бъдат въведени множество параметри, не само 50% от средната работна заплата, 60% от медианната работна заплата, да се отчитат дългосрочните трендове на производителите. Това го искат синдикатите или вие, да не говорите? Директивата е това. Това е директивата. И вие сте съгласен с това? Да се въведе. Да, дългосрочните темпове на производителност на труда да бъдат сравнявани брутна средна работна заплата с брутна минимална работна заплата, изисква директивата. Тоест вие сте за това да се транспонира това, директивата в нейната цялост. Да. Не се смейте, господин Кацарчев. Ваша ред е да кажете сега, вие пък защо не я искате тази директива? Не е вярно, че не я искам. Сега. Добре, обяснете. Е, всеки как разбира отделния елемент, който трябва да се предлага. Пак ли стигаме до различното тълкуване на разни текстове? Да, и стигаме до директивата. Заглави. Адекватна минимална работна заплата. Какво означава адекватна на прост български език? Не трябва да мизерствам. И оттам нататък следват елементи, които трябва да се вземат. Например, медианната работна заплата така. Е с време закъснение около 3 години в България. Тоест, как може при данни от преди 3 години ние да смятаме следващата година?
При всяко един от тия елементи ние имаме време за къснение, което за съжаление не се и актуализира. Да, имаме средни работни заплати, имаме темп на нарастване. Добре на средните работни заплати. Добре се движим, по мое усещане. И сега ще дам един пример за минималната работа. Повиши не се движим добре. Защо? Ами, защото базата е ниска. 2001 година, колко е била минималната работна заплата, колко? Знаете ли? Не си спомням. 110 лева. Дайте, подготвили ли сте си данни. Колко? 110 лева. 2001. А знаете ли кога е била 110 лева? Кога? 89-та година. А сега да видим какво си купувах. 110 за среднисти, защото тогава имаше две. 89-та година имаше 170 лева за висшисти. 89-та какво сте си купували за 110 лева? 6 стотинки билети за градски транспорт. Обръщаме 110 колко? Лева. 6 стотинки билети за градски транспорт и брой пътуване. А релевантно ли е да сравняваме 89-та с 2001-та и 2001-та с 2004-та? Покупателна способност. Какво купувам с 110 лева 2001-та и какво купувам с 110 лева? И аз това към като база, от която се тръгва. И? Ниска база. Извода ви какъв е, като ги сравнявате, значи, за покупателната способност? При ниска база, способност, колкото и да нарастваш с стандартни темпове, ти никой не може да догониш и да стигнеш адекватната минимална работна заплата. Сега, твърдите ли, че 89-та и 2001 година, или хайде 2001 година, сме имали по-добра покупателна способност? На минималната работна заплата. Да. Абсурд. Значи сега е най-добре от всичките тези години, които цитирате. Не бих казал. Не мога да ви разбера, да кажете тогава. Системата за минимална работна заплата означава ти да имаш някакъв минимум неща, които трябва да плащаш. Сега не се ли намираме в най-благоприятната среда, сравнено с тези години, които вие си позволихте да цитирате? 89-та и 2001. 1077 лева за до година, при 1500 жизнен минимум. Ама понеже сочите предишни години и влизаме пак в разговора, едно време по комунизма за темп какво на беше, нали? Ако вземе темпа на растеж, сега какво е? Темпа на растеж е проценти или число. Върху ниска база, както и да растеш, ниската база не може да догони нормално. Така и пак ви питам, днес по-добре ли отколкото през 2001 и 89 за хората, които взимат минимална работна заплата? Малко по-добре, но не много. Да, значи не е добре да спекулираме с преди какво е било, не, защото за сега хората база са по-добре. Не, база. Кое е по-добре? Не е ли по-добре тази база и в момента? 48% от домакинствата са под линията на бедност на статистиката. Тогава колко са били? Не съм го видял тогава колко е било. 2001. Затова ви казвам, че може би не е резонно да вадим такива сравнения. Не, гледаме днес и гледаме откъде тръгваме. Значи, ако аз имам 100 лева и постоянно качвам с 5% едно, ако имам 1000 лева и качвам с 5% е съвсем друго. Колко трябва да е минималната работна заплата до година? 1077 сметнаха. Така, колко трябва да бъде, казвате, 1500? Около 1500. Тоест трябва да съвпада с жизнения минимум. А жизнения минимум всъщност е нетна сума. А минималната е брутна сума, т.е. върху нея текат данъци и осигуровки. Това може ли да се постигне за до година? И не, за до година действия? Не може. За коя година може? Но трябва да има план за действие. Той е вързан естествено с темповете за развитие на икономиката, но къде е плана за действие? Все пак сме в предизборна ситуация. Но хубаво, къде са политическите програми? Какво очакваме ние? Кой бизнес ще развиваме на къде? Сега ще бъде опълната сергията. Да, всичко ще бъде извадено. И така седми път през няколко месеца. Обаче какво се случва? Това си говорихме и с господин Ножаров отвън. Няколко месеца изгубихме тази година по отношение на дискусията за транспониране на директивата. Някой да отиде в Брюксел да пита нещо. Нас да ни бяха поканени да отидем с тях да си говориме в Брюксел, да видим как да намерим някакъв баланс. Колко предложения направи държавата по отношение на това транспониране на директивата? Къде го прати? С кого си говори? Да дадем думата на доцент Ножаров. Извинявайте, исках да я уточним. Съвсем кратко, аз също ще се опитам да бъда много конкретен, дори ако трябва с някои цифри. Значи, ако сметнем минималната работна заплата по начина, по който изисква директивата, т.е. да сравняваме брутна средна работна заплата с брутна минимална работна заплата, т.е. да примахнем добавките. Също има един статистически проблем, че като трудови договори, когато се изчислява средната работна заплата, се смятат и договорите за управление и контрол. Това са търговските договори за управление на прокуристи и търговски управители, които надуват средната, ако ги извадим и тях. Реално за следващата година ще се получи заплата, която е малко по-ниска от сегашната, минимална, но тъй като тя не може да пада под този минимум, ще си остане сегашната. Ако сметнем спрямо правилата на директивата, това е параграф 28 във връзка с член 5 от директивата. Що се отнася за медианната работна заплата, няма никаква статистическа пречка, не си
тъй като тя е длъжна да изпълнява европейските директиви като държавна организация, да смята медианна работна заплата всяка година. А ако сметнем медианната работна заплата, се получава нещо от типа на 800 лева. Да е минималната работна заплата, но тъй като тя не може да падне надолу, по всички сметки спрямо директивата, минималната работна заплата за следващата година трябва да остане на сегашното ниво. Без никакво изменение. Допълнение последно, пак финални думи с цифри. Инфлацията, която се очаква, ще бъде под 2,5%, а производителността на труда ще нарасне само с 2%. Тоест, ние запазваме покупателна способност при такава ниска инфлация и при нисък темп на нарастване на производителността на труда няма никакво основание за висок скок на минималната работна заплата. Благодаря ви, господа. Клати глава, господин Кацарчев, не съгласен с доцент Обичам Мазаров. Средните числа. Обичате средните числа. Добре, ще продължим тази дискусия. Нямаме време за повече детайли, но я продължаваме и се надявам, когато я продължим и се срещнем отново с вас, да има вече разговор пак по темата между бизнеса и синдикатите. Този разговор и дискусия, която казвате, че отново е необходима, за да се стигне до някаква пресечна точка. Удоволствие винаги да се говори с вас. Благодаря ви. На държавата. На държавата, да. Отново към държавата гледаме и призоваваме.